Ами ако качвам едно видео всеки ден с 3 глаголи, това са 90 глаголи за един месец и 900 глаголи за вас след 10 месеца. Та, след 10 месеца вие ще знаете 900 глаголи на испански. Та да почнем с това видео и да видим дали ще също стане някакво време за някакъв лайв, за спрягане на глаголи, такива неща по-фокусирани в граматиката. Днес да започнем с тези 3 много лесни глаголи, съм сигурна, че също знаете вие. Hablar, escuchar, decir. Hablar е да говоря. Например, hablo español todos los días. Говоря испански всеки ден. Или ¿cuántos idiomas hablas? Колко езици говориш? Втория глагол е escuchar. Escuchar е да слушам. Окей? Да слушам нещо или някой. Например, escucho música mientras trabajo. Слушам музика докато работя. ¿Qué música escuchas? Каква музика слушаш? И третия глагол decir. Decir е да казвам нещо. ¿Qué has dicho? Какво каза? Или, например, lo que has dicho me parece muy interesante. Това, което каза, ми е много интересно. Та тук започваме с тези 3 глаголи и всеки ден наистина ще се опитам да публикувам едно видео с 3 нови глаголи и така след 10 месеца това са 900 глаголи на испански. Бесош!